Здравейте и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео ще ви покажа една лесна и бърза рецепта за протеинов кейк с боровинки. За целта ще ни трябват 3 цели яйца, една цяла кофичка от 200 грама котич чиз, като аз съм взела това котич чиз, което е с по-малко мазнини, 50 грама обвесени ядки, 100 грама сини боровинки, от това сладко ще сложа на Jim Beam 50 грама, 2 ступени лъжици чия, малко канела и бак пулвер. Вземете подходяща купичка, в която ще направите цялата смес за кейка. Ще разбием трите яйца, след към тях ще прибавим кофичката скотич и ще притеглим 50 грама увесени ядки, като ви препоръчам да използвате глилка, за да може всичко да стане по-точно. Яйцата, котич чиза и увесените ядки е добре да си включите фурната да загрява предварително на 180 градуса. Като аз ще я включа да загрява отгоре и отдолу. А сега следващата съставка, която ще сложа, са 2 ступени лъжици чия. От ето това сладко аз ще използвам на Jim Beam, което е без калории. Като вие може да използвате мед, за да може кейка ви да бъде по-сладък. Но аз реших да използвам безкалоричното сладко, тъй като не искам да ми става прекалено калоричен кейка. Това е една чайна лъжичка канела и една чайна лъжичка бак пулвер. И накрая сините боровинки. Цялата смес ще използвам подходяща тавичка, в случая тази, за да изляя сместа и ще използвам хартия за печене, за да може сместа да не ми залепва по тавичката. Сега ни трябва около 25-27 минути, за да бъде готов. Минаха около 30 минути, оставя го за малко повече време. Сега е време да го извадим. Протеинов кейк с боровинки, а сега ще видите и калориите и макронутриентите към него. Благодаря ви за гледането на това видео. Ако рецептата ви е харесала, палец нагоре, може да се абонирате за канала ми и напишете долу в коментарите какви други рецепти искате да видите. Ще се видим в следващия клип.